Считай това видео за открито и разкрито пред всички. Искам да засегнем темата за липсата на автентичност в хората, в три аспекта. Това видео, сега колко ще е забавно... За нас е забавно, да. За другите смятам, че ще е също интересно за гледане. Да. Канала сме си го кръстили Панчо и Ячо, защото това сме ние. Това означава, че хората ще трябва да ни познават такива каквито сме. Ето в случая вятъра много ме е разрошил и аз само си поправих косата. Моята няма нужда от поправяне, тя е много лесно поддържащата така. Аре да започнем от събитията от изминалата седмица, което беше моето налазване в една отворена шахта. Да, тук ще включим видеото в този момент. Приятели, дойде време да ви покажа къде точно живеем през 2025 година. Както знаете, аз не обичам да мрънкам. Добре, не обичам да мрънкам, но винаги има защо. Ето тук хората дойдоха да ме извадат от тая дупка. Покажете за какво става. Трябваше да снимаме как го вадиме от шахтата, как падна човека вътре, как беше. Нищо. Важното е, че излезнахме почти невредими. Искам само да покажем на хората колко точно е дълбоко. Ето това е върхуна, това е до тук. Пускаме го. Ето толкова са дълбоко. От тук ме изкарах хората. Намираме се къде са това булевард Житница. Какво е? Улица Житница. Чисто нов демонтиран тротуар беше, че това искам да ви кажа. Нищо повече. Шервайте да стигне до общината, както винаги. Благодаря. Защо го показваме? Мене ми е сета, защото деца вика половин България видя за какво става въпрос. Това е част от моята автентичност. Аз не мога да избягам от нея. Не, това е част от ежедневието. Ти беше казал крилатата ти фраза, че ти трябват колко часа в денонощието, нали? Не на нормалния, ми на виждащия човек. Тази дума, нали, също много я мразим. Да. С нормалния, че се ползва за щяло и нещяло и никога не е за нормално. Трябват ми 25 в денонощие, за да има смисъл. За да успея, не за да има смисъл, а за да успея с нещата, които му правя, на човек като мене му трябва 25 часа, а не 24, не стига. Погледнем от 2-3 гледни точки, вярвам, че хората все пак ще останат да изслушат каквото искаме да си кажем. Нали, който иска, ще остане. Липсата на автентичност в интернет персонажите. Какво мислиш? Любимото ми. Аз съм дете на интернет. Аз съм израснал в най-златната ера на интернет, която беше между 2010 и 2015-16. Това беше не израснал, тогава бях активно в интернет и съм наблюдавал всякакви видове, сещаш се. Тогава не им викаха още инфлуенсъри, контент креатори. Създатели на съдържание, на видеосъдържание. Това ми е по-любима дума от инфлуенсър. Кой ти е любимия провал? Провал на идентичността. Смисъл е такъв някакъв, дето се е правил на нещо си. Пример такъв. Е пълна издънка и лъже. Те са много такива примери. Мога да ти давам примери с... имаше едни братя Джейк Пол и не знам си какъв още беше другия Пол. И двамата руси, дълго известни, Логан и Джейк. Точно това беше. Толкова си изпомням, защото не съм ги гледал активно, но те имаше едно видео, в което един от двамата, не си спомня точно кой, беше правил някакъв влог в гора и беше снимал мъртво тяло, защото имаш някакъв умрял човек. И после се извиняваш, някакви такива глупости, но има много примери. Най-яркият пример за мен от много популярните, които аз активно гледах, беше Шейн Долсън, защото той започна цялостната идея за какво е да си интернет персоналити в интернет. В смисъл, какво е да си известен човек от интернет в медията, от интернет да се пренесеш в медията. Сещаш се какво? Да. Той беше първия, който го направи с книги. Това, което сега всички виждаме и следим дори в България с книгите, инфлуенсърите, които пишат книги. Това го започна до голяма степен популяризира, може да не го започна, популяризира го той с тези видове книги, да пише за себе си и за своя живот, например. Да. Знаем кои след това го правиха тук. Същото нещо и това с на главата тениските, женските образи, просто слагаш тениска на главата си като коса, това също от него тръгна. Много неща и документалките, той ги почна, но в един момент излязоха едни отвратителни всякакви записи от преди време и всякакви неща, които се шегува с такива теми, дето не е много окей, на ръба е винаги, с педофилия, с зоофилия, с някакви такива просто. Както беше, защото беше наистина тъкмо на върха, на най-големия връх, 50 милиона гледания на видео, това се случи. В момента виждаш, то не би го нарекал кансъл, нали? Има много активна кампания срещу MrBeast. Забелязах, аз също не го гледам него активно, но видях, че имаше нещо покрай MrBeast. Не съм много сигурен ти какво следи ли го, какво се случва там. Всъщност го хванаха, че лъже за голяма част от нещата, които прави и продава на хората. Ние заобщо не сме го очаквали.
окей, ние всички знаем, че в средите все пак някакви неща се фейкват, не са на 100% реални и еди какво си, но... За сметка на това ние в момента пък сме... Това е идеята, да сме тук, доколкото е възможно. И всъщност, защо те питам? Защото много хора се опитват да пробият в интернет, като инфлуенсъри или въобще някой да забележи това, което правят. Обаче през цялото време те се правят на някой друг. Да. Нали, има и такива, които не го правят и те затова и успяват. Но има много хора, които просто, как да го обясня, те се опитват да открият топлата вода и е супер жалко. Защото хората, според мен, вече се научиха, че забелязват когато ги лъжеш. Когато не си такъв, какъвто се представяш. Вече е много лесно да се забележи, защото цялостната... И пак да довърша, нали, от това, че се сетих ти по това на темата, то е в допълнение. Това, което беше интернет персоналитито, от любимата ми дума, в тия времена беше много перфектен образ на това какво правиш в живота си. Нали. Това, дето оттам тръгна с Инстаграм, как всички имат перфектен живот онлайн, а пък всъщност не е така. И с това буквално да лъжеш за това как живееш. Имаше и момента, в който тези инфлуенсъри, някои от тях всъщност наемаха имения, за да снимат в имения, което се оказа, че нещо от сорта на 100 кусур долара в това време. Говорим на някакви часове. Да. Демек наемат именията, правят се, че това са техни неща, наемат коли, правят се, че това са техни коли и хората естествено им вярват, защото ги следват. И съответно създават някакви супер грешни идеали. Грешни идеали, че това е толкова лесно и възможно, че ти можеш да си дадеш цялата покъщина, ако искаш, или да отидеш да си разпродадеш нещата, защото в един момент, като инвестираш еди какво си, понеже някой ти е казал онлайн от тези, които следваш, магически ти ще си точно на неговото място, което тотално не е така. Да, и съответно аз го наблюдавам по обикновените хора. Дори те качват само съдържание, да речем роднини еди какво си, те качват само съдържание тогава, когато са най-добре. Разбира се. Нали, само тогава. Никога всичко е перфектно. Всичко е, ние не плачем, Ние плачем, казали сме ви, ама вие няма ни видите. Ние нямаме моменти, в които сме изнервени. Ние сме винаги уравновесени, перфектно ментално здраве, вие не сте. Това усещаш. Да, и цялото това нещо създава много гадно усещане в повечето хора, които не си дават сметка, че ти опитваш се да копираш и да имитираш някой, загубвайки себе си. Нали, това не ми се влиза чак толкова много надълбоко, за който е искал, по-нататък ще почна да си правя подкасти и ще влизам по-надълбоко. Но загубват себе си, почват да следват някакви неща и накрая стават едни възрастни хора, които не знаят кои са. Което е малко, доста често срещано и страшничко, ще я кажа, че е малко, защото окей, в 20-те години да си търсиш смисъла на живота или там както го наричаш, къде ти е мястото, какво искаш да правиш, кой си ти и така нататък. Това е нормално в 20-те години. Обаче аз все повече ставам свидетел на, които не казвам, че е лошо, но интересно на хора на 50-60, които те първа почват да се намират кои са. И да живеят тотално различен живот от този, който са живели примерно 40-50 години до сега. Да, и такова, първите 50 години. Че не са се случили, забравяме ги и продължаваме. Но това е хубаво да се знае, че е възможно да се случи за много хора, които са примерно гледат всичките тези примери за колко прекрасен е живота на някакви инфлуенсъри и те са вкъщи, примерно с ужасна работа, да речем с не страхотен партньор в живота си или каквато ситуация е, и гледат това и си мечтаят за това и смятат, че е напълно недостижимо, защото не е истинско по принцип. Да. И ето в моя случай, например, съдържанието, което тръгнахме да правим с теб преди 3 години за TikTok и за Instagram, то ама никога не е било най-доброто от най-доброто. Всъщност при нас, може би това, което сработи, беше факта, че ние показахме нещата такива каквито са, с лека форма на присмех. Не, то е точно това е сарказма, което е много готино, което обидно. Да. Нали, че показваш нещата каквито са и с усмивка, а те са примерно много зле. И това създава, нали, повече интерес около това, което правиш. И ние винаги бяхме това, което сме. Обаче аз го наблюдавам и в много други. В личния живот, ние без да искаме, минахме към това. Защо хората според тебе ги е страх да бъдат себе си в личния си живот? Аре в интернет пространството... В интернет по-ще го разбера, кажеш ми не искам да се знае какво правя. Окей, това го разбирам. Обаче в личния си живот аз съм на 100% убеден, че една камара хора, едно 80% съм склонен дори да се закълна, че са абсолютно фалшиви. Абсолютно, и то е с цел самозащита.
Просто те или не го осъзнават, или го осъзнават, но както и да е. Винаги в една компания си този, това всички го знаят, в една компания си това лице и този човек, в друга си това. Всичко е с цел защита. И накрая ти не знаеш кой си, затова на 50 години намираш кой си. Защото цял живот прекараш това да се нагаждаш по масите. Ма това е много гадно усещане. В смисъл, всички сме го минали. Всички сме минали оттам, но аз не мога да си представя, че още 20 години от живота ми трябва да минат и аз навсякъде да се нагаждам по някакъв начин и да не съм себе си. То е лесно да си себе си. Най-интересно е пък... Най-лесното е всъщност. По принцип да. Обаче сега интересното е как много пък фейк гурута разни и тем подобни бяха криво разбрани и започнаха да създават започнаха да създават усещането, че да бъдеш себе си означава да бъдеш простак. Да, всъщност. Ама това докъде всъщност, аз тебе бих те питал според тебе, това докъде е и така, защото като излезем навън на улицата, виждаме реалната картинка на държавата ни. Всъщност си прав, че те по-скоро са си простаци. Знам ли аз? Аз ги срещам ежедневно, все повече и повече хора такива, просто всеки ден. Аз мога да ти разказвам много ситуации, но просто това, за съжаление, е което е. Аз наивно си мисля, че хората не са чак такива простаци, ама... Просто простаците са по-шумни, то е така. В смисъл има много интелигентни. Да. Те просто са много шумни. И сега отиваме към една трета точка. Какъв е проблема в българските артисти? Защо те не могат да бъдат себе си? Според теб какъв е като човек, дет малко повече доста повече от мен в тия среди си наблюдавал повече години? Отново страх. Да не излезеш от добре оттъпканите пътеки. Аз така си го представям, че едва ли не тук липсва смелост, защото всеки е масово, нали? Има някаква пътека оттъпкана и артистите искат да си върват по нея, обаче тя, понеже е пътека, е задръстена, нали? Опашката е голяма, ти мога да минеш, деца вика да си последния на опашката, но не и да заобиколиш. И единствено тия, които смеят да заобиколят опашката, да нарушат правилото, че някой е казал, че трябва да се нарешиш на опашка, те успяват. Обаче някак си в годините започнахме да ги наричаме, че са по-нахални, нагли и така нататък. Да, има някаква норма, която може би не трябва да се преминава, но някак си направихме мисленето извън кутията като ненормално. Тук специално имаш предвид. Да, тук в България. Да. Само за това. Не, знаеш ли какво е според мен? Давай. Имаме го то, като народ, това си го говорех с небългари, но като народ, това, което аз съм забелязал от всичките ми години, в които съм живял, че ние като цяло, първо много ни е срам от нещо и аз все още не съм разбрал от какво. Свързано с това, че сме българи, не знам от какво. Може би точно. Комплекс за малоценност. Също така ние сме мега наплашени като народ. Изключително наплашени. Да не се опитваме да правим нещо по-голямо, защото един вид провала е по-страшен за нас поради някаква причина. Да, затова изобщо не. И когато видиш някой, който е, аз ще правя каквото поискам в живота си, аз мога да стана това, аз мога да стана това, аз мога да бъда това. Веднага виждаш една групичка от хора, които са ти бъда. Сеш се този тип човек. Да. Точно така говорят някои от тях. И да, това ми е мнение. Аз тук сега се сещам едно време, преди може би 15 години, като още бях ученичка и имах се ученици, които си купуват определени списания, които им продават идеята купи си го, за да си различен. И реално ти какво правиш? Купуваш си нещо, за да си различен, което те прави еднакъв с страшно много други хора. Обожавам го това, защото да, точно това е. Точно това е. Реално знаеш какво? Това беше и стратегията на Apple за iPhone-ите. Точно това ще я кажа след малко. За iPhone-ите, които и ние имаме, ама ние ги имаме поради други причини, с това снимаме в момента тук. Ползваме за работа. Ползваме ги за работа, ползваме ги за видеосъдържание, ползваме ги в работата си с музика също. Много ключово е. Защото най-важното, което аз съм доказал на себе си в последните пак 15 години, че само iPhone-а може да издържи на трошенето, което ми се случва на мен ежедневно. Пак ще върнем ви. Да, в началото имах iPhone 5, който успях да му пръсна дисплея в едно колче, но оттам насетне iPhone-ите много издържат. Ами издържат, наистина. Правят ги да издържат доста добре, имат много здрави материали. Истината е, че ако е без кълъв, примерно и без някакви допълнителни неща, има шанс да се щупи. Защото е с стъкло все пак. Не смея аз без кълъв. Но аз съм, протектор нямам, но без кълъв не смея.
Да, в смисъл протектора вече за тебе с дисплея да ти се надраска, освен ако не искаш го продаваш. Ами аз винаги си го държа в ти джоба, да. така с дисплея към крака, Точно, нали, като да. се удря, Да ги в края. почне да стане. По същия начин го почнаха да го продават, нали. Купи си за да си различен. И толкова изведнъж се оказа, че има 1 милиард различни последователи. Ами един повече са вече. Сигурно мога говорим, не знам, все тая. Много милиарди вече сме, всичките сме различни. Така, кой е реално този, който не е различен? Обаче има нещо много, пак връщам се към фейк горотата и фейк вярването, защото има па много хора, които аз съм си такъв човек. Окей, аз съм изключително приемащ, мога да го приема такъв какъвто е някакъв човек. Обаче когато наистина се държи грубо, отвратително, просташки, обижда без причина и псуват и каквото и да било такова прекалено, винаги е в прекаленото, и това не мога да го приема сега. Не. Това с извинението, аз съм си такъв и това е. Обикновено го чувам от хора с IQ около 89 или 80, които просто извинението им, това съм аз и ли ще ме приемеш или не, мога да се държа като задник 24/7 и ако искаш. Това е положението. Това е един И аз нямам проблем, ти имаш проблем. Това е майндсета. Това са същите хора, да викат всички ми завиждат. Това са същите хора, да казват, че всички ми завиждат, между другото. Наясно Да, сме. такова всички ми завиждат. Какво ти завижда? Абсолютно на нищо. Всеки си е заед със своите проблеми със собствения си живот. И ти реално, за колко време прекараш на ден да мислиш за други хора? Освен ако не са ти мега близки хора. Някакво ежедневието минават за минават. Дразнения, да речем. Аз съм тежък случай, защото много дълго време съм се опитвал да помогна колко се може повече хора по различни начини. Така че реално аз мисля за много хора, обаче истината е, че накрая си плащам цената. Да. И цената е такава, че нямам време да отида на доктори. След тази седмица, например, съм тръгнал по докторите. Обикалям по всякакви видове доктори, за да си обърна внимание. И виж какво стана, като тръгнах по доктори. Тръгна по доктори и така се случи, че да трябва да ходиш при още доктори и адвокат. Примерно и адвокат, но докторите са сигурни. Адвокат е опционален, но докторите са сигурни. Тоест без тях не можем. Това е безумието, така че аз лично мисля за доста хора, но смятам, съвсем тържествено го обещавам пред всички 120 човека, които ще гледат това видео в момента. Повече ще се сигурно. Може и повече. Обещавам, че възнамерявам аз да играя главната роля в живота си от тук насетне и имам някакви огромни амбиции. Хората, които сте покрай мене, знаете какво ме е запалил тия дни. Те ще кажат огромни амбиции, точно този вид хора. Аз бих казал нормални амбиции. Какво така е? Имам огромни за страхливото мислене, в което съм възпитан. Точно. Това е хубаво, значи почваш да го разбиваш. Да. Иначе, може би са сравнително нормални амбиции, ама сега, нали, не знаеш къде съм се прецелил, оставям го за бъдеще, не всеки му идва на акъл. То ще се случи, просто хубавите неща им трябва време да се случат, нещата, които остават им трябва време да се случат, така че всичко бързо, как идва, тъй си заминава, малко като парите. Добре, аз колко време ще чакам да ми се обади сега? Да. Аре да след всичко, според мен около една седмица, да й се оталожи всичко. Добре, аз залагам на 3 дни. Добре. Обаче, на какво се залагаме? Дай сега така го правим публично. Дай да има някакъв резултат. Тоест, за да може който ни е изтърпял до края да разбере, че един от двамата е загубил баса. Добре, това може ли да го свършим с канала по някакъв начин? Естествено, задължително. Ако аз загуба баса, обещавам, че си завързвам очите и почвам да вървя по улиците както ти. Ти ще ме водиш. Добре, значи ти си за повече от седмица. Да. Или около. Седмица и повече от седмица. Да. Аз съм за под седмица. Да. Тоест под 7. И това, и смисъл, като се случи, ще го стиваш, ще качи в TikTok и после ще трябва да правим видеото и ако се случи да... Аз какво трябва да направя, защото мен ми е странно. Не знам какво трябва да направя, виж, твоето интересно, аз какво да ти кажа? Не знам нещо, което не се очаква. Знам. Това вече ще ми хареса много. Ако ти изгубиш, ще трябва да пуснеш песен, в която ти пееш. Дори да е мъничка така няколко минут, каквото и да е, трябва. Добре, и да е посвета на нея. Измислихме, всичко е готово за следващия епизод. Излезна ли тук до 2 седмици песен в канала, в която аз пея, значи... Не, ще е много добре, по принцип.
Не се бавя, ако се случи така. Да, Така че, топ. Добре, това го реших. Добре, това беше. Значи, искам да кажа само нещо. Много се извинявам, ма ще го кажа. Кажи. Намерете най-добрия начин да бъдете себе си, без да пречите прекалено много на другите. Или пък, ако ще им пречите, гледайте да има положителен импакт. Как да кажа? Преведи ми, моля те, думите. Положителен импакт. Ти ме питаш, аз по цял ден говоря на английски вкъщи. Да, така че да има позитивен ефект върху хората около вас, ако по някакъв начин ще ги ангажирате със себе си, каквото да било. Окей. Знам, че беше супер сложно и излишно. Ма не, ето това е да си автентичен. Ние истината е, че когато работим или мислим като цяло в ежедневието си, използваме много чуждици. Това сме ние. И знам, че много хора го мразят, но това не е наш проблем, защото това сме ние. Знам, използвам чуждици, обаче наистина информацията, която ми трябва и която консумирам, е в 80% на английски. Също така. Съжалявам. Но до такава степен съм се развил, че ме интересуват неща, които много трудно да се намират на български. Да не кажем, че е невъзможно. Все по-възможно. Добре, мога ли една последна точка да заложа, нали, като ще е за автентичност? Какво според теб трябва да се случи? Какъв пример трябва да се даде? Колко силен трябва да е той, че да може все повече и повече хора да искат и да изберат това да са себе си и да не се страхуват от това? Дали ще е в ежедневието, дали ще е в каквото и не е. В социални няма значение. Повече хора да успеят с нещо. Повече хора да си повярват, че могат да успеят с нещо. Било то и дребно, обаче да му се радват. Това е. Ако хората започнат да искат нещо дребно на дневна база да постигнат, днеска ще направят тия 3 неща и ги прави. Утре ще направя 5 неща и ги прави. По-други ден ще направя 7 неща и ги прави. Или пък ще направя нещо по-голямо, което аз винаги съм имал следния въпрос. Най-вече към себе си. Ако ми остава 2 дена живот, какво искам да направя? Много добро. Това трябва дори аз да помисля сега, като го зададеш, защото не знам. Ето те за това дали живееш тук и сега. Да. Аз явно не. Аз съм го виждал, този тест са ми го правили, ако ти остава 6 месеца. Бяга. Не. Това е много време. 2 дена искам в 2 дена да знам аз какво ще направя. И аз съм го казал сега. Събирам си всичките пари, дето съм си събрал по левчета и двулевки. Заминавам за Португалия и на път за Португалия почвам да пиша писма на различни хора. Това е много яко. И най-вероятно някакви послания, които винаги съм искал да оставя. И сега, това до какво ме доведе? Първо, ще отида до Португалия, без да ми се налага да умирам. Искам да отида. Ето. И второ, всичко, което искам да пиша и да го кажа, първо започнах да го казвам всеки ден на хората, които ме интересуват. Да им кажа каквото искам да им кажа. Така че, ако ми остава 2 дена живот, да имам нещо по-разнообразно за правене. Правилно. Не знам какво ще. Ако си го задавам веднъж на месец този въпрос и реално си отговарям, знаеш колко на големи неща мога да отметнеш така? Ето ви лайфхак, как примерно ако се чувствате в момента, ако някой го гледа това, стък, както ето, продължаваме. Стък дали ще е в живота ви, дали ще е в каквото и да е, ето лайфхак, който е много добър. Какво става, ако ви остава 2 дни живот и наистина трябва да си го вкарате в главата? Мисля, че много въпроси, отговорите автоматично ще си дойдат. Стават елементарни. Този човек трябва ли да е в живота ми, ако имам 2 дена живот? Бих ли искал? Чао. Толкова просто трябва да е. Не трябва да е никак по-сложно от това. Да. Затова с това ви оставяме. Бъдете автентични. Толкова. И от автентизъм се абонирайте за канала. Абонирайте се за канала. Защото ни трябват 1000 абонати минимум, за да можем да си монетизираме ежеседмичния труд. Съвсем откровено го казвам. Така бихте ни помогнали. И ще станат по-хубави видеата, ще има по-интересни видеа за гледане. Знаеш, всички го обещават. Обаче на мен в главата ми е следното. Ако успеем да съберем достатъчно абонати, така че YouTube да ни плаща това, което правим, имам знаеш колко идеи, мащабни, интересни. Знам ги вече. Но ми е писнало да набивам лични пари. Да, то не би трябвало това да е. Не би трябвало това да е варианта, защото ти така си губиш от средствата за живота. И затова казвам, абонирайте се, харесвайте го, коментирайте, заяждайте се с нас или подкрепяйте ни. Само бъдете активни на канала, защото това ме интересува. Реално, това най-вече. И колкото и тъпо да звучи, но е безплатно. Оставяме ви. Отиваме си спием колите. Чао.